Нали, неговия... Виж, то колко е неточен просто. Не знам просто. Ако искате да си закупите компютър или периферия от сайта на GIMAS, може да използвате промокода ми бомбата за 5% отстъпка. Така помагате на мен и на канала ми. И какво става, хора? Вие сте с поредния епизод на CSGO и в днешния епизод ще гледаме Overwatch, защото гледам, че отдавна не е имало в канала ми. В момента свалям да видим какво ще ни се падне, дали някой хакер или някой, който редовно, нали, нормално си цъка играта и го мислят за хакер. Всичко след малко ще видим. Така, свали се и нека да видим сега. Жертвата вече е на лице, както виждате, Suspect. Играе на мапа Каше, 9 на 8 за тях. Да видим сега какво се случва. X-Ray не е включен, като гледам. Да, включен е. За да мога да виждам през стените. Тук не мога да кажем нищо за сега. Имаше смоук, явно го е чул най-вероятно. Оглежда се, като гледам. Тук няма никой, той се оглежда. Добре, от сега нищо не мога да кажем. Всичко си е нормално. Да. Всичко си е нормално. Ето, чува, че идва отзад. Няма и AIM, т.е. нито wallhack, нито AIM, нищо няма сега. Ще видим, може би по-късно в етапа може да включи. Тук разбира, че някой има на мит и го чака. Това е ясно, нормално. Искам да се сложа и слушалките, между другото, за да чуя. Тук му се видя главата, добре. Нищо, абсолютно нищо нередно не виждам тук. Най-нормален кил. Тук веднага взима информация, че е на колата. Ето. Няма и AIM, ако виждате, ако не мога цели. Няма. Те го заколиха горки. Не знам за какво изобщо са го репортнали. Това е въпроса. Също така, може па да има грифинг нещо, не знам. Ще видим сега. Може нещо да прави на самия неговия отбор. Трябва просто да изчакаме, да видим 10 минути да го гледаме. За съжаление клипа ще е 50 FPS, защото по-голяма част от, може би 99% от клипа е 50. Има моменти и на 60-70, но мисля, че на 50 ще е най-добре. Тук чува отново на мид човека. Да, няма нищо. Всичко е нормално. Както виждате, оглежда се постоянно, в смисъл, ослушва се. Взима информация, че някой го убил от мид. Нали, неговия... Виж, то колко е неточен просто. Не знам просто. Вау, нямам да е бръст. Добре, това вече... Нещо неочаквано. През стената го ви. Не знам. Лично аз нищо не виждам сега. Всичко си е нормално. Ще чакам още малко да видим, разбира се. We are the best.
Няма, аз не знам. Просто не мога да разбера защо са го репортнали. Добре, играе с оптиката вече. Добре, няма лошо. Вау, връщане, what the fuck, какво беше? В смисъл, това си е случайен кил през смолка. Преценявам. Въпреки че тук виждам, че точно в него се цели. Не, не. Преценява си просто. Няма нищо пак съмнително за мен. Няма, няма, всичко си окей. Лично на мен доста пъти ми се е случило така случайни килове през смока, така че... Тук това беше доста съмнително вече, защото аз не съм го чул нещо, мисля, видя, че от смолка минават нещо, но видяхте ли как, сигурен беше, че има там човек. Това беше вече малко съмнително, ще разбереме сега, може би нещо мога да покажа този рунд. Това вау как е, да. Вече, значи, си отключва и изключва ясно. Добре, тук се личи. Да. Този кил беше лайфхак и предишния беше, да, ето знае. Лайфхак, добре. Ето, виждате, значи началото съперника казахме, че нищо няма, че всичко е окей. Но вече сме сигурни, че е лайфхак. Да, лайфхак е. Има си лайфхак. Ето тук вече знае. Вижте, изобщо не се чака, ето. Лайфхак. Типичен лайфхак. Добре, добре. Значи ясно, отначало не е играл. Не... Той, може би, началото на рунда е бил с лайфхак. Нещо, да я знам, взели са някаква предина и се го репортнали и след това... Този запис е ключил, когато е било 9 на 8 за тях ли, не знам. Вижте, вижте, той го знае, виждате бе? Ей, това е. Ей, това е, бъд. Браво, браво, браво. Ей, това е. Как с кеф сега ще репортна? С кеф ще репортна сега. Ей, салото накрая. Ей, мамо. Гледай келеша, гледай келеша, гледайте келеша какво прави. Да му изсъхнат ръцете. С тези хакове ще ми играе. Ах, ах, ах. Добре, че съм мастер гвардан, за да мога да репортам такива идиоти. С кеф ще репортна сега. Че много знаеш. Значи, I am assistance няма. Vision има. Other assistance, мисля, че друг хак не видяхме никакъв почти. Грифинг няма, само Vision. Така, всичко си е окей и ми репортваме го.
Еми да, общо взето това беше от клипчето. Видяхте в началото на клипа, казахме, че този човек няма нищо, че всичко е окей, не знам защо са го репортнали и така нататък. Но в края на клипа видяхте какво стана. Нашия човек включи лалкака и да. Надявам се клипчето да ви е харесало. Ако е харесало, не забравяйте да лайкнете клипа и чао-чао.